Добро утро! Епизод номер 833 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е твърдения или доказателства. Толкова е лесно човек да обърка твърденията с доказателства. Наскоро в един разговор с брокер на недвижими имоти попитах по време на огледа дали имота има тежести. Брокерът светкавично и категорично ми отговори: няма тежести. Повторих въпросително: няма тежести? Поставих дълга пауза, след което обаче последва едно конфузено заекване и брокера каза, че предполага, че няма тежести и ще трябва да провери. Честно казано, не очаквам за всеки оглед брокера да бъде напълно наясно с тежестите на имота. Но очаквам брокерът да бъде откровен за това, което знае и това, което има нужда да провери, без да бърка твърденията с доказателства. Подобни ситуации се случват ежедневно и в екипната работа. Хората твърдят неща, за които не са сигурни, но бързият им и категоричен тон превръща в съзнанието на слушащите твърденията в доказателства в кавички, дори в дебели кавички. Но дори говорещите да бъркат твърденията с доказателства, няма никакъв проблем, ако това не се прави от слушащите. Не можем да се съдим на някой друг, че ни е пуснал по парзалката. Реално, ние самите сме се пуснали по парзалката. Тогава, когато някой ни е подвел, подлъгал, особено за втори път. Ако е за първи път, окей, не сме очаквали някой да ни подведе, но ако е за втори, трети път, трябва да се съдим на себе си. В крайна сметка всички заблуди са само заблуди. Изглежда много по-лесно да искаме другите да не ни заблуждават, но на практика това е едно да се седнете на ръцете и да искате да свършите някаква работа. Тоест очаквате хората около вас да се съобразят с това, да бъдат откровени, честни, такива каквито сте самите вие. И ние нон-стоп правим и проектираме това, което сме и това, което бихме направили, го проектираме, че биха го направили всички други. Оттам идва големите драми и в комуникацията, и в взаимоотношенията. На тази наша добронамерност аз никога няма да кажа, че ако нещо не съм сигурен, ще кажа, че не съм сигурен. Обаче хората, човека отсред и в един екип, който работи дълго време, това се получава едно калибриране и това се случва. Никой не казва неща, за които не е сигурен. Но при брокерите, за добро или лошо, те гледат поне с едно изключение. Тези, с които аз съм попаднал, съм имал работа и в момента имам работа с тях, гледат прекалено транзакционно, без да ги обвинявам, но прекалено транзакционно да се свършат сделката, а не за това, че всеки един доволен клиент всъщност може да им докара толкова много бизнес и не само единия клиент, ами няколкото сделки. Наскоро слушах в друг подкаст на MoneyBG за това, че реално около всички сделки на имоти в една година едва 10%, максимум 20% от населението реално прави сделки, което означава, че не всеки човек прави сделки с имоти, 10-20% правят по няколко сделки с имоти най-вероятно, така че всеки клиент, особено тогава, когато купува пореден имот, а не първи имот за жилище, на брокера това би трябвало да му говори, че не е клиент за еднократна сделка, но въпреки, че този имот, този подкаст стартира с брокери, с личната история за брокерите, той не е за брокери, естествено, а за бъркането на твърденията с доказателства. Така че отново изглежда по-лесно да искаме другите да ни заблуждават, но на практика е много по-лесно и реалистично ние самите да не го допускаме за себе си. Така че с това, скъпи слушатели, в края на този епизод ще ви поканя просто да влезете в тази позиция, да не се сърдите никой, че ви е подвел, пуснал по вързалката, а да погледнете откровено към себе си и да кажете: окей, в коя част от нашето това взаимоотношение аз можех да направя така, че да не ме пуснат по вързалката, да не се предоверявам, т.е. да не възприемам твърденията за доказателства. И второто нещо, тогава, когато пък със собствения си екип влизате в дебат,
всъщност може изключително голяма услуга да направите на хората, с които работите, те самите да вникнат в тази разлика за нещата, които твърдят, всъщност доказателства ли са, факти ли са, или са просто твърдения. А в 99.9 бих казал, ние вярваме на мислите си, т.е. това, което си мислим, го приемаме едва ли не за реалността и в голям процент от случаите всъщност това не е сигурно да е така. Но забележете, ние винаги реагираме на мислите си, които понякога се самозаблуждаваме, че са истина, т.е. на твърденията, които отправяме към себе си. И с това може би ще завърша, че всъщност ако дори развиете само този мускул, да поставяте под съмнение собствените си твърдения, дали са истина, дали са доказателства или са просто плод на мисълта, на логическия полет на мисълта, това ще е супер. И с това искам да ви пожелая хубав ден и до нови срещи.